Здравейте хора, днеска ще играем на Майнкрафт. Нека да започваме с видеоклипа. Чакайте. Как да излезе от тук, хора? Чакайте. Оцеляване от зомбита. Как точно падахме от тук? Добре хора, значи това ще бъде едно кратко видео. Чайте да хапнем месо. Убих едно прасе. Чайте, съм гладен. Чайте хора. Това видеото мисля да бъде кратко. Тук си направим. Така. И си направим. Такова. Свещи поне нямаме. Чакайте. Поредицата от това видео поне малко ще изкараме нощта си. Хора, как да си? Хора. Хрумна ми е една идея. Значи, чакайте. Така. Добре хора, мисля това да е от видеото. Ако ви е харесало това видео, се абонирайте за каналчето и дайте едно палче нагоре и